Добро утро, Кенни! Добро утро, здравейте! И добре дошли! Днеска е 30 юни. Днеска пътуваме към Созопол, за да посрещнем July Morning в България. Да, прибрах се от Барселона до София, за да отида следващия ден в Созопол, за да посрещнем July Morning. Лудо ли е? Да. И тъпо решено ли е? Не толкова, защото мен ме кефи. Кара ли ме да се чувствам добре? Да, защото пътувам с приятели и ще си прекарам страхотно с една огромна компания на морето. Легенди, как съм ви казал, трябва винаги да правите това, което ви, на вас ви е кеф. И ако може да си го позволите, защо за Бога не. До сега бях в туалетната, оправих си лицето, както виждате, фреш свък. Избегах си зъбите с Glow Smile, разбира се. Glow Smile е подреди добър на зъбът навсякъде. И това нещо, не мога да повярвам, че ме пуснаха с него през летището в ръчния багаж, не през чекирания багаж. Явно пудрите ги пускат през летището, нямам идея. Но Glow Smile, с Glow Smile винаги пътувам и си поддържам зъбите бели. Ако желаете и вие вземете една така сока, трябва за 6 месеца. И е най-доброто решение, което може да вземете за вас и за вашата усмивка. Защото единствените side effects на тази пудра е, че се усмихвате една идея повече. Смятам, че това е 10 от 10. Пудрата, линк за пудрата може да намерите долу в описанието. И ако желаете да си я поръчате, доставят я за един ден в цяла България, което е много добре. Приготвих си дрона и дистанционното да отида да снимам кадри. За началото на влога отдавна не съм снимал в България. Па, легенди, аре да ходим да снимаме кадри с дрона! Яко ме върна, наистина времето е страхотно. Тук сме с дрончето, има слънчице. След 3 часа вече ще сме на път. И днес съм да пробвам нещо с дрона, което не знам колко ще е удачно или умно да го направя, но дронът има кар тракинг. И искам на магистралата да спра отстрани на аварийната лента, да си настроя дрона да ми следва колата и да видим дали ще успее да тракне колата, ако карам с 80-100 км в час, нали, от дясната страна, защото според мен ще станат бахти, яките cinematic кадри. А сега нека полетиме малко с нашото приятелче, да? Има причина не ми дава да си лета дрон повече от 5 метра зад влока, брат. What? Сателитите на DJI ми казват, не можеш повече от 5 метра. И не разбирам това защо се случва. Полетях малко с дрона на 5 метра, малко се отдалечих от самия ми блок. Ето там обаче, където е дрон и го виждате, там вече може да се лети на над 100 метра. Бах ти якото. Айде нагоре, бързай, let's go! В момента сме на около 310 метра далечина, откъдето се намира аз и дронът ми е на 100 метра височина. Де факто, в момента дори не мога да си представя къде за Бога е дронът ми във въздуха и трябва, нали, да си менажирам пътя по координатите, което е много яко, но като цяло да летиш е най-якото нещо на света. Заклявам се, да имаш дрон е уникално чувство. Мега дивите дрон кадри и в момента започвам да се оправям, имам бахте свежото алфиче, започвам да се оправям, да си оправям багажа, тъй като имам на тези болни, трябва да ги занесем до колата, взехме 3 флакона с балони с моите приятели, защото е много забавно. Имам да си оправям цялата техника, имаме дрон, GoPro, камера, лаптоп, направо супер пръсканица и палиме към морето. Пътуването започва първата партида багаж. Не можа да взема абсолютно всичко, защото просто имам още една чанта с техника, която трябва да взема, но слагаме първо тези големите неща, връщаме се и слагаме втората част от нещата. Иде, багаж номер едно и отиваме да взимаме другите хора. Тук е дрона, имаме обувки в тази чанта, където са балоните, за да не се лашкат наляво надясно. Надявам се да не се лашкат. Като цяло, знаете какво, дори ще го направя така, че дори ако се лашкат, да не е толкова много, да няма шанс да паднат. И отиваме и взимаме другите. Значи, връщам се от Барселона, за да отиваме явно на море с него. Аз не знам, дори ще спим в Черноморе с вас. Имаме един много голям спор. В общия ни час приятелите, врате, с Антон, спорихме кой колко е висок и аз... Аз съм даже вишовата. Значи, аз си мислих, че съм 1,88, но аз явно съм повече, защото 1,85 и аз съм с купето 9 по-голям. Брате, аз си спомням по-малък. Guy got slow, брат! Човек, един месец няма Барселона, тук и го трябва да се активира, брат, ти как си? Супер, супер, по-добре. По-добре не съм бил. Един месец аз бях, като бях в Дания. Как беше там? Много силно. Много е, много реден държа, много хубаво, като мога веднага да се върна. Ей, аре да живеем на морето. Аз връщам на 15 в Барселона, аре да живеем някъде на морето. Къде? Еми, брат, където и да е. Аре, бате! Yeah! Let's fucking go! Ей, ето го скоро, еле, аз го взехме току-що и колата ни беше на едно кръв и трябва да я заредим. На минус на 10 кръв беше, отиска да я заредя, когато всички сме заедно. И в принцип зареждам на шел, сега сме в ОМВ и тук, в принцип горивото на ОМВ не ми е любимо, ама код такова. Зареждаме и тръгваме.
И се пръскаме. Много що, пристигнахме от Бургас Плаза и първото нещо, което трябва да правим е да ходим по ретро. Turn left, and then turn right. И Уейз отзад говори. И е, това е нашото. Туалетна с работно време. Okay. Здравейте. Та, тук съм да си взема бански, защото Деянката си забрал банския. И да, винаги, брат, цял живот забравям нещо. И трябва да взема нов бански. Фално обиколихме целият мол, целият етаж и няма никакви дрехи. Никакви магазинчко е затворено през деня. Според мен е просто... Ема то според мен не е свързано с колко след обеда, дали изобщо този мол е печеливш. Не би имало... Печатна дрех... града е. Или в края, дали с как гледаш? Ами, къде може купим бански? Интерспорт. Да, реално Интерспорт, да. Okay. Винаги проверявай на второ място, защото май в Нью Йоркър трябва да има ефтини късигащи, които са, нали, бански, които така не, че няма да използвам повече от един-два пъти. Добре, не са по-ефтини, пак са същите пари, ама са доста по-яки от тези в Интерспорт. Тези изглеждат доста яки. Мисля, че си взема точно тях. Аз си взех L и бедрата изглеждат много добре, и ама имам чувство, че ако си взема M, ще изглежда още по-добре, защото ще бъде в пито и тези quads ще изглеждат много добре. Бате, the quads. Но мисля, M наистина ще е по-добре на мене. Добре, чай, ей, чай. Скъде, за двата влога, брат. Бедрата, братко, бедрата. А, чакай. Ама не ме out angle, бай, трябва ми място да... Ах, легенди, е това с краката, брат. И някой ми беше казал, да я ти тренираш крака. Брат, нормално, че изглеждат малки краката ми на снимки, защото като съм 1,90, ето дори брат, не мога да снимам целия, защото съм по-високо от огледалото. Съм 1,90 и краката по-изглеждат малки, брат, това е по-голямо от на майка ти, братле. Бедрото ми е по-голямо от на майка ти, тялото, брат. Антон си мисли, че това му е прекалено малко. Защото не може да се пъхне на всеки. Малко. Мисля, защо не можеш да отсете, брат. Да, има поне два пръста разстояние, се. Сесо, искаме да покажем бедрото. Ама не да си покажем и топките, брат, къде са. Ами е това, брат. И най-мраза да трябва да ходя по ескалатор и той да не работи. Ей. Кардио. Кардио, брат. Отврати. Мисля, че убедих Антон да си купи MacBook и съм много радостен на това факт, защото той ще се прероди и ще види колко е хубава работата с MacBook. Но мисля, че ще видите повече в неговия влог, който е в неговият YouTube канал Антон Деников. Линк в описанието. Линк в описанието. И питахме къде са макбуците при телескопите, разбира се, няма са при лаптоп. Там ли са? Защото не са тук. Това е страната, това да. Това е... 512. Много е тъпо, когато се надъхне да си купиш техника и просто да я няма налична, брат. Това е в София, никога не може да се случи да няма нещо налично. Бургас, имайте повече неща в наличност. Но сега е тъжен. И сега ще изхарчи притов екзе, защото няма за кого ги похарчи. Айде отново от Руф Топа в Барселона при баба Генка е тук за 20 лева на вечер. На това му викам аз 2200. Можеш и на едното, можеш и на другото. Red fucking go! Най-якото място от сега. Накрая пристигнахме, всичко е супер и нямам търпение хубаво да ядем. Аз може би трябва да си стрия... О, камера. Усе като подмиеш камерата, му плеснеш един парцал. Е, Деянка. А? С тези бижутери откъде са, бе? Има един български бранд, iStyle.bg се казва, най-добрите български. Ей, писнава ми от тия жени, само ме прекъсвате, мога да правя една реклама към хората. Легенди, iStyle.bg, най-хубавите български бижута, достават до един ден с цяла България. Има пръстени, гривни, ланци, гердани, обеци за който носи. Код промокод DINDESH, цяла 10% цялата цена. Взимат си нов дрип, нова мода, нови маски, защото старите никога не са хубави. И 10% от цялата продукта с промокод DINDESH, сега да динем в цяло България. Let's go! Е моята стая за тази почивка, много готина, много приятна. Само в тази стая, така че имам най-ново лично пространство, имаме холодилник, имаме гардероб, е перфектно, но най-дали какво нямаме храна? Отиваме да ядем. Идохме в най-хубия ресторан в Черноморец, тук сме почти всяка година. И това е буквално има обедно меню, винаги ям едно и също нещо, тартор с някаква основа, с било то пилесорис или боб стане, с то пъче бъде пилесорис, защото еля съм инфлуенсна да ям пилесорис. Пилесорис. И обаче миналото година имаше един много як сервитьор, мега див сервитьор, исках да го видя малко да се позабавляваме с него, той обаче не е на работа, не е дошъл, не му е харесал, професията беше толкова добър, просто искам много поздрав, ако го видиш, братле, липсваш ми. Легенди. Това е една истинска българска паея. С бяло рис, с моркови и пирешко on the side. Топ ресторант от Черноморец. Искам ви кажа, че това е the best. Уникално, брат. Това е ориз. Това е оризът.
Момченце, колко му е хубаво в онази водичка. Много тъпо, че водата идва от канала. Неща им викам аз Natural Selection. Хората, с които хапвахме, се чуехме дали тераторът е супа или напитка. И това е нещо, което всяка година много спориме. Тази година няма да спорим за това и се чуехме, добре, ако тераторът е супа, напитката трябва да бъде блендиран тартор. И написах в Instagram, който ми прати видео как пробва блендиран тартор, ще му прати 10 лева по Revolut и това е резултат. Сега вижте лайфхака за пиене, много вкусно и средичко и много студеничко за навън. Взимате си скреш от 2 лева, от което и да е море. Взимате джин с ягода, слагате джин в скрешта, колкото искате, примерно повече е по-добре. Слагате на вашия приятел също. Оп, средичко. Бъркате. Разбъркате, за да влезе заедно с скрежината. И сега, защото алкохол винаги разтапя леда. Не знам дали знаете. И то веднага ще стане много по-течно. Обаче, става толкова ледно, студено и приятно, че... Здраве, брат. Здраве. Това е от миналата година нашия дрип. Ооо, е. Това е лайфхак. Това е най-големия лайфхак. Не се усеща абсолютно нищо и е много добре. Който ми изпрати видео как пие розов джин с скреж, това не е по-тема реклама. Бифитър, може да вземете събой. Бифитър, който е розов, след не ми пука. Който ми изпрати такова, как пие джинче, влиза в следващия пък. Видях, че има напълно нов 1 кг. Добре. Нов бифитър с Blackberry. Жената в магазина ни го показа и аз просто директно не мога повярвам, че не съм го виждал никога. Ми изглежда много яко. Трябва да го пробваме, брадър. Трябва да го пробваме и едно стикерче, така малко да помогне с... Ох, най-вкусно. Паласките след Барселона. Взех дрона, за да се опитам да хвана July Morning изгревът. Първи за целия джулай, също така да хвана няколко кадъра от екзе, чанта и кофеинови хапчета, ако случайно ми се доспи, едно кофеиново хапче и всичко се оправя. Pure caffeine. Пуснахме дрона от екзе, както видяхме. Още е много рано, още е много светло, но пък картинката е много приятна, изглежда много готино. И сега отиваме към екзе. Музиката се чува от сега и по принцип екзе не работи след 11, но на July Morning тази година и на закриването ще работи до сутринта. До сега май не е работил до сутринта и ще бъде доста интересно. Let's go! Дойдох си от Барселона за това! Доволен съм! Намерихме на това! Какво пиеш? Вода, вода, вода! Сега ще видя какво научих аз в Барселона. Дръж, дръж. Изобщо не си ме усмахва. Ааа, Let's fucking go! Екзе реюнион, брат. Let's go! И да, е тук, разбира се. Събрахме се с клода. Събрахме се. Буквално, last summer throwback, братле. Надявам се да не съм спрял видеото. Когато не трябва, защото видях се на езвизо, викам Лес Съмър Тролбек, събрахме се в компанията. Много е готино, отиваме до клад за малко. Също е фиксе! Рицаря! Рицаря! Какво правиш в... Какво правиш в България, рицаря? Не беше ли в... Не беше ли в Венецуела, Венецуела? Венецуела! Ай, хайде, ле! А, какво беше? Артике, не, друго е. Хафте? Не, друго е. Маляк, друга е, брат. Сега ще се сети, брат. Айде, транзицията. От капака към Марто. Капак Марто. Се е много добре. Много се радвам, че минах от Android на iPhone, защото това нямаше да бъде възможно без iPhone, братле. iPhone е най-добрата инвестиция. Ти
Имаме още 21 минути до изгрева и аз ще почна да се подготвям дрона, защото искам да съм първият човек, който го вижда, особено от много високо. Никой не искаше да дойде да ми прави компания да гледа изгрева от високо. Само Николай изяви желание. Залеза, изгрева. Изгрева. Да. Не, бе. Това е Николай, запознахме се току-що. Приятели е Деянка, момчета. Много яко, брат, цяла вечер. Супер много хора вечер биха шотове, работи, защото просто не знам за каква. Много яко. Брат, трябва да сме ларш, трябва да се наслаждаваме на живота, брат. Да. Айде, брат, крипло, бе. Че абсолютно всички в момента пропускат ебах тяката гледка, защото ние с Николай в момента се наслаждаваме. Пропътувах от Барселона до София, от София до Бургас, само за да не изпусна традицията да празнувам July Morning. От 16 годишен до 25 годишна възраст, който вече е 9 години, не съм пропускал да съм на морето на July Morning на плажа, за да го празнувам и да го посещам с приятели и поне с хора, които съм избрал да бъда. Струваше ли бая? Да, определено струваше бая, си взема билети от днес за утре, тъй като не го планирах. Бях приел, че ще пропусна тази година, но в края си казах, знаеш какво, веднъж се живее, парите са тук, за да се караме, се чувстваме добре. Заслужаваш ли си? Напълно, бях с хора, които ми беше приятно да бъда там, пътувах, снимах и имах много готино приключение, което можах да споделя с вас, легендите. Надявам се този влог да ви хареса и както винаги, очаквайте новия утре от 9:00 българско време. Не забравяйте да се абонирате канала и да харесате видеото, да преборим YouTube алгоритъмът заедно. Айде, легенди!